Здравейте! Вие сте водачът на листата и кандидат за народен представител, предложен от пернишката структура на партия Величие. Бихте ли се представила с няколко думи? Здравейте! Казвам се Валентина Евтимова и съм от град Перник. Средното си образование завърших в ПМГ Христо Смирненски. Профила ми е математика, а висшето си образование в Свищов. Профил контрол и анализ на фирмената дейност, специализация митнически контрол и преквалификация с втора диплома банков контрол. Непосредствено след завършването си започнах работа като офис асистент, преминах през помощник управител и управител на бензиностанция и от 2004 година развивам самостоятелен бизнес, като съм собственик и управител на счетоводна къща. И така 20 години обслужвам счетоводно и консултирам фирми с различен предмет на дейност. Защо решихте да се занимавате с политика и защо и как избрахте точно партия Величие? До момента бях политически неангажирана. Не, че не се интересувах от политиката на България. По-скоро не ме грабна политическия елит. За мен, както и за много хора, политиката е нещо мръсно и гнусно. Замисляли ли сте се за този 35 годишен преход? Колко пъти в парламента е имало пълна подкрепа за нещо? Дори за изграждането на така чаканата от нас детска болница. Въпреки това, всички се обединиха под една единствена цел и идея да разрушат единствения по себе си културно-исторически проект, който реализира в България. То говоря за исторически парк. От тук тръгна интереса ми. И това, което ме мотивира и накара да стана част от екипа на Величие, е, че от тях видях един различен модел на поведение в политическите среди. Грабна ме идеологията им, грабна ме програмата им за развитие и просперитет на България. Като човек, който съм израснала в Перник, развивам бизнеса си в Перник, с близостта си до бизнеса виждам немалка част от проблемите. Много бих искала тази програма, която им е заложена, да може да помогне и на нашия регион. Какво по-точно ви грабна в програмата на Величие? Казахте грабна ме. Това е интересна дума. На първо място тук искам да кажа, че съм родител на 2 деца и децата следват примера ни като общество, не нашите съвети. Това да научим децата си на труд, да променим ценностната им система. Да, искам да участвам в това. Много бих искала децата ни да станат производители, създатели, не потребители. Грабна ме идеята им за развитието на селските райони. От 2020 година самата се преместих в родната си къща в село Драгичо. И там виждам тези запустели ниви, които дедите ни обработваха. Виждам онова запустяло опитно поле, което ние като деца от училището съдяхме овошки. Много бих искала да научим точно на този труд децата си, на тази ценностна система. Подкрепям и много бих искала да достроим АСБ. Не за друго. Отново да станем енергийно независими. Както и това да върнем българите от чужбина. Много ме грабна. Не за друго. Всичките ние имаме много близки роднини и приятели, които са зад граница и всички знаем защо са там. Подготвена ли сте да се занимавате с политика като народен представител? В България няма училище за политици. Ако имаше, щях да го завърша. Дали съм подготвена физически или психически, ако имате предвид, да, подготвена съм. Хората, които ме познават, знаят, че аз съм работохолик. Умея да се уча, да работя и да се надгражда. И знаете, че работата на един народен представител е активно да участва в законодателните промени, както и да проявява законодателна инициатива. В практиката си немалко имам случаи на противоречия в законодателството. Както и да чакаме непрекъснато някакви становища, указания за чистото практично приложение на закона. Много бих искала нормативната ни уредба да бъде ясна, точна и разбираема и да бъде изпълнявана от всички. Разбира се, това е една голяма промяна за мен. Най-малкото, защото трябва да излеза от зоната си на комфорт. Но, както казва една моя приятелка, най-трудното нещо е да вземеш решение. Оттам нататък е лесно. Просто го следваш. Аз реших и подкрепям. И ще работя за целите и идеите на Величие.
Какво бихте казала на избирателите в Пернишко? Много бих искала да им кажа, че от всичките парламентарно представени партии в област Перник, аз съм единствения водач на листа, който е роден в Перник, израснал в Перник и отглежда децата си тук. Гордея се, че съм перничанка. Знаете, ние перничани сме малко различни. Не случайно много събития и иновации за първи път са се случвали в България и се тръгнали именно от Перник. Например, в моята област 8-часовия работен ден за първи път в България въведен и той е извоюван от пернишките работници. За първи път е светнала електрическата крушка в България, именно в Перник. Знаете, перничани се отличават и с своя борбен дух. Затова призовавам всички избиратели, не само тези, които ще подкрепят кандидатурата ми. Гласувайте. Гласувайте със съвест. Не за някакви икономически, материални или чисто егоистични интереси. Гласувайте от сърце. Запознайте се с програмите на всичките партии и се замислете колко време имаха, за да изпълнат всичко това. Гласувайте. Опълчете се на хората, които ограбиха България. Опълчете се на хората, които ограбиха бъдещето на децата ни. Аз избрах бюлетина номер 4. Изберете и вие. Купуването и продаването на гласове е престъпление.